Предизвикваме ви да сътворите новото чудо на света, а вашите колеги ще са мълчаливи роби. Не, шегувам се, но наистина ще построите пирамида, ще иновирате транспорт и ще се забавлявате с екстравагантно ревю на фараони и мумии. Здравейте, аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Египетско приключение ви каним на предизвикателство да се потопите почти 4000 летия назад във времето, когато делтата на река Нил е управлявана от велики царе. Благодарение на общите усилия на много хора, тяхното наследство е видимо и днес. Пред колегите е поставена предизвикателната задача да намерят и превозят парчета от гигантска пирамида. Нейното построяване бележи началото на нова епоха в фирмената култура. Креативното мислене е подложено на изпитание, защото декорацията трябва да бъде достойна дори за египетски фараон. Как ще изглежда той, решавате вие. Споменах ли, че гарантираме много смях на финала с екстравагантното модно ревю на мумии? Да, те ще са шармант, кичозни и най-вече живи. Тимбилдинг програмата Египетско приключение е подходяща за екипи от 30 до около 300 служители. В нея залагаме на умения за решаване на проблеми, работа в екип, делегиране, съобразителност, креативност и други. Програмата може да се реализира навсякъде в страната. Препоръчително е наблизо да има воден басейн или голяма открита площ. Нека заедно да сътворим новото чудо на света. Разберете как да получите тимбилдинг програмата чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг занимания за малки и големи екипи. До скоро!